Шест неща, които не знаеш за Симеон Велики. Първо, Симеон не е трябвало да бъде владетел. Симеон Първи Велики първоначално изобщо не е готвен за престола. Баща му, Борис Първи Михаил, който покръства България, го изпраща в Константинопол да учи богословие. Планът Симеон да стане духовник, може би архиепископ, нещо като средновековен интелектуалец с кариера в църквата. Само че съдбата казва: ти ще командваш армии. Той учи в прочутата Магнаурска школа. Нещо като Харвард на 10 век. Там изучава философия, риторика, гръцка литература. Представете си, бъдещият най-страшен враг на Византия първо учи от византийците на техен терен. Каква ирония! Все едно да тренираш в академията на конкурента си и после да го победиш на финала. Второ, владеел е гръцки по-добре от много византийци. Симеон не просто знае гръцки, той мисли на гръцки. Това е езикът на науката и дипломацията тогава. И когато започват преговори с Византия, той не е варваринът от север, а човек, който разбира текстовете им, философията им и слабостите им. Историците дори го наричат полугрък заради образованието му. Това му дава огромно предимство. Когато пращаш писмо до императора и можеш да го напишеш в стила на Платон, това е друго ниво на психологическа война. Представи си византийците. Чакайте, той ни цитира Омир. Това не беше в сценария. Трето, почти става император на Византия. Тук става интересно. След победата в битката при Ахилой през 917 година, една от най-големите битки в средновековието, България буквално смачква византийската армия. Говорим за десетки хиляди войници. Това не е малък сблъсък. Това е шамар, който ехти в историята. След тази победа, Симеон започва да използва титлата цар на българи и ромеи. Тоест, владетел и на българи, и на византийци. Той не иска просто да победи Византия. Той иска да я наследи. Има реален шанс да влезе в Константинопол и да се провъзгласи за император. Ако това беше станало, картата на Европа днес можеше да изглежда съвсем различно. Но Константинопол има едно малко предимство. Огромни стени и флот. А България има сухопътна армия. Историята понякога се решава от тухли и кораби. Четвърто. Златният век не е просто поетично име. По време на управлението му се случва нещо огромно. Културна експлозия. В Преслав и Охрид работят учениците на Климент Охридски и Наум Охридски. Развива се старобългарската книжнина. Тук се оформя кирилската традиция, която по-късно ще стане основа за писмеността на милиони хора. Докато в Западна Европа още са в ранното средновековие с ограничена грамотност, в България се превеждат богословски текстове, пишат се оригинални произведения и се изгражда интелектуален център. Симеон не е просто военен. Той е културен стратег. Представете си владетел, който едновременно командва армия и финансира книжовна школа. Днес това би било нещо като министър на отбраната и министър на културата в едно лице. И да го прави успешно. Не само да краде. Пето. Той премества столицата. И това не е случайен ход. Симеон развива Велики Преслав като нова столица. И това не е просто преместване на административен център. Това е политически сигнал. Преслав става символ
на нова християнска културна България. Архитектурата, дворците, църквите – всичко трябва да покаже, че България е равна на Византия. Има дори хипотеза, че част от архитектурните решения са вдъхновени от Константинопол, но с идеята да се покаже – можем и ние. Средновековна версия на не само, че имаме столица, имаме по-лъскава столица. 6. Управлението му е толкова агресивно, че изтощава държавата. Това е по-малко популярната част. Да, Симеон разширява България до 3 морета – Черно, Егейско и Адриатическо, макар и не постоянно. Да, печели големи битки. Да, културният подем е реален. Но постоянните войни с Византия изтощават ресурсите на държавата. След смъртта му, през 927 година, синът му Петър I наследява една огромна, но напрегната държава. Имперските амбиции имат цена. И тя не винаги се плаща веднага. Понякога идва поколение по-късно. Симеон е стратег и визионер, но и владетел, който натиска държавата до максимум. Нещо като човек, който кара колата си постоянно на червената зона на оборотомера. Впечатляващо? Да. Устойчиво? Спорно.